Замислили ли сте се некога, че гледането на пазарна графика е като четене на книга на непознат език? Повечето начинаещи виждат просто някакви картинки, случайни зелени и червени форми. Но професионалистите? Те четат история. Истинска история за една епична битка между купувачи и продавачи. В следващите няколко минути ще се научим как да разчитаме точно този език. И така, ето го и нашият план за действие. Първо, ще разбием най-голямата грешка, която повечето хора правят. После ще дисектираме една свещ, за да видим от какво е направена. Ще разгледаме трите златни правила, които дават истинската й сила. След това ще подредим най-важните модели в лесен за използване инструментариум. И накрая ще сглобим всичко това в конкретен алгоритъм за действие, който може да се приложи още днес. Добре, нека да започнем с най-основния проблем. Повечето хора виждат един модел, да речем чук, и веднага си мислят: аха, това е сигнал за покупка. Това е гледане на картинки. Все едно да видиш дума на китайски и да си мислиш, че знаеш какво означава, без да познаваш езика. Професионалистите от друга страна четат историята зад тези символи, психологията на пазара, която ги е създала. Разликата е, тя е огромна. От едната страна имаме чиста проба гадаене. Виждаме нещо, което прилича на модел от учебника и се надяваме да проработи. Това е рецепта за загуби. От другата страна обаче имаме нещо съвсем различно. Имаме разбиране на психологията, имаме валидиране на сигналите и най-вече имаме осъзнаването, че контекста е цар. Ключът не е какво виждаме, а защо и къде го виждаме. Добре, хайде да се потопим по-дълбоко. За да разберем историята, първо трябва да научим азбуката. А в нашия случай азбуката е една единствена свещ. Всяка една от тях е един рунд от безкрайната война на пазара. В единия ъгъл имаме биковете. Това са купувачите, които се опитват да избутат цената нагоре. В другия ъгъл са мечките, продавачите, които я натискат надолу. Всяка една свещ, без значение от цвета или времевия период, е просто запис на тази битка. Първо да погледнем тялото, отчветената част. Това е, така да се каже, резултатът на таблото. Колкото по-голямо и плътно е тялото, толкова по-убедителна е била победата за една от страните. Голямо зелено тяло, биковете са доминирали тотално. Голямо червено тяло, мечките са били в пълен контрол. И тук става наистина интересно. Фитилите. За трейдера, който разбира от Price Action, това е може би най-важната част от свещта. Те са белезите от битката. Те не показват къде е била цената, а къде не е успяла да остане. Дългия фитил е история за провалена атака, за агресивна контратака, която е отблъснала цената. Тук е скрита истинската психология. Обаче, да разчиташ отделни свещи е само първата стъпка. И точно тук повечето хора се провалят. Една свещ сама по себе си не означава почти нищо. Силата й идва от нещо друго. И това е решаващата част, която разделя аматьорите от професионалистите. Запомнете това добре. Запишете си го. Контекстът е цар. Един и същи модел свещи може да бъде невероятно силен сигнал на едно място на графиката и напълно безсмислен шум само няколко сантиметра по-надолу. Всичко зависи от това, къде се появява този модел. И така, ето ги и трите стълба, които дават сила на един модел. Първо, местоположение, местоположение, местоположение. Търсим сигнали само в ключови зони на подкрепа и съпротива. Второ, обемът. Искаме да видим скок в обемът, който да ни каже: хей, големите играчи, умните пари са тук и действат. И трето, по-високата времева рамка винаги има по-голяма тежест. Сигнал на дневна графика е много по-надежден от такъв на едноминутна. В интернет има стотици модели с странни японски имена, но истината е, че няма нужда да се запаметяват всички. Много по-ефективно е да ги разберем посред това, което се опитват да ни кажат. Така че нека ги групираме по тяхната функция. Всичко се свежда до три основни групи. И започваме с най-важната и най-силната група – моделите за обръщане. Както подсказва името, те ни сигнализират за потенциална промяна в посоката на тренда. Това са сигналите, които търсим на ключовите нива, за които говорихме. Да вземем класическия чук. Представете си историята, която разказва. Мечките са направили мощен опит за пробив надолу, но изведнъж от нищото се появяват биковете. Те не просто спират атаката, те я обръщат напълно и избутват цената обратно нагоре. Това е знак за изтощение на продавачите и за мощна контратака.
Ето как изглежда това в реалния свят. Перфектна картинка. Имаме ясен чук, който се появява точно там, където има най-голямо значение, на ключово ниво на подкрепа, където цената вече се обръщала в миналото. Това е сигнал с изключително висока вероятност. Друг изключително силен модел е поглъщащият. Тук историята е още по-драматична. Не става въпрос за отблъсната атака, а за пълен нокаут. Едната страна е напълно заличена, поглъната от другата. Това ни крещи, че балансът на силите се е променил. И то рязко. Добре, втората група. Тези модели ни казват, че пазарът си поема дъх. Има затишие пред буля. Нито биковете, нито мечките имат надмощие и се натрупва енергия за следващия голям ход. Те са като жълт светофар. Предупреждение, че нещо ще се случи. Класическият пример тук е доджи. Тази свещ е символ на абсолютна нерешителност. Пазарът е отворил и закворил на почти едно и също ниво. Силите са в пълен баланс. Когато се види доджи след силен тренд, това е много сериозен знак, че инерцията е на изчерпване и може да предстои промяна. И стигаме до последната група. Тези свещи са пълната противоположност на нерешителността. Те не показват обръщане, а чиста неподправена сила в една посока. Тяхната работа е да потвърдят, че настоящият тренд е силен и здрав. Тук говорим за Марубузу, свещ, която е почти изцяло тяло без фитили. Тя е като таран, който разбива всичко по пътя си. Показва, че едната страна има пълен, абсолютен, безспорен контрол. Няма борба, няма несигурност, само чиста сила. Чудесно! Сега, след като имаме всички части от пъзела, е време да ги изглобим. Нека превърнем това знание в прост, действащ алгоритъм. Мислете за него като за контролен списък, през който всеки потенциален сигнал трябва да премине преди да се натисне спусъкът. И се връщаме към нашият перфектен пример, за да видим как работи всичко заедно. Имаме модел за обръщане – чук. Имаме и трите златни правила в действие. Първо, появява се на ключова локация, т.е. ниво на подкрепа. Второ, погледнете обема долу. Огромен скок, който валидира сигнала. Това е сетъпът, който търсим. Ето го и самият процес в 3 лесни стъпки. Първо, идентифицирай. Намираме валиден модел на правилното място. Второ, валидирай. Проверяваме за скок в обема, който да потвърди нашите подозрения. И трето, това е много важно за по-сигурна търговия. Потвърди. Не бързаме да влизаме веднага, а чакаме следващата свещ да потвърди сигнала преди да действаме. И това може би е най-важното нещо, което трябва да се запомни от цялото това обяснение. Моделът от свещи не е стратегията. То е просто финалното потвърждение. То е зелената светлина, но не е целият план за пътуването. Свещта е само спусъкът, който задейства предварително подготвеният план. И така, вече не гледаме просто зелени и червени правоъгълници. Вече четем. Четем историята на пазарната психология в реално време. Вече разбираме езика на биковете и мечките. Въпросът вече не е какво виждам, а каква история ми разказва пазарът в този момент.